И здравейте, последователи. Днеска ще ви благодарим за 20-те абонати в YouTube и 3000-те в TikTok. Наистина, мерси. Но сега трябва да дойде баба Гранушка. Сега и тя ще ви честити трътката. Айде бе, човек, кога ще дойде? Мале. Ето. Ще ви честити. Ето я. Айде, бабо, кажи честито на нашия YouTube канал. Баба Гранушка, айде. Гей това око. Какво? Айде бе, човек, айде кажи го. Ама тя може. Баба Гранушка. Айде, честито и на тебе. Заедно се радваме. 5 day. Сега отивам да си купонясвам. Честито, Гранушке. Оп. Идваш ли, ма? Идва. Айде, честито на тебе. Сега е време да почна. Мале, как да малко. Пускай на 200. Ето, бабо Гранушки, имаме учебник, ето. Ето, това ни е първата книга, която написахме заедно. Айде сега да я прочетем. Ето, сега ще ти покажа. Ето, прочети я. Това заедно я написахме през 94-та. Мале колко време е минало. Айде, виж, гледай. Това ни е първата книга. И хора, мерси за абонатите и последователите в TikTok. Сега е време да замерим баба Гранушка с книгата. Айде бе, защо няма да. И хора, чао от баба Гранушка и от мен. Чао! Айде бе. Баба.